Windows 12 от Стара Варна или 12 прозореца към миналото. Прозорец номер 5 ще е оптимистичен. Криза или възможност? Уейдзи. Варненци избират възможност. 1921 година е в периода на така наречената национална катастрофа. След 3 войни, изгубени територии, абдикация на цар. Но на 19 юни кметът на града ни Йордан Пекарев обявява Варна за бъдеща балканска Ница. 1926 са открити така наречените модерни топли и студени бани с 1000 кабинки за преобличане, вани с подгрята морска вода, басейни с минерална такава. Морската градина придава допълнителен блясък. Този нов бизнес проект, морски туризъм, е голямо предизвикателство за патриархалния ни менталитет. Чуват се гласове, че туризмът развращава младежта. Разхождат се едни голи чехкини. Колко да са голи? Когато официално са открити морските бани 1926 година, плажът е разделен за мъже и за жени. Има нравствена полиция. Но следващата година чужденците организират протест. Искат смесен плаж. Кога мислите е разрешено? На следващия ден. Но Соломоново решение, мъжката част я обявяват за смесена, другата остава само за дами. От 1934 започват да организират и конкурси за красота. Избират царица на плажа и мистър Аполон. Първите години само чужденки участват, но мъжкия подиум е окупиран от български аполоновци. От 1932 година във Варна се провеждат и индустриални изложения. Същата година са открити драматичният театър, аквариума. Варненци събират над 1 милион лева, за да може скулптора Шиваров да се включи в довършване на театъра. От 1935 към програмата се включват и селскостопански събор с надсвирвания, надпявания, конкурси за носии. Варна си има и редовни курортни рейсове до Свети Константин, Гюндюс Чешме, Аладжа манастир. Обслужвани градската ни фирма Братя Илчеви АД са специални возила, така наречени трамбуси, изработени във фабриката им Херкулес. Автобусите са в бяло-зелен цвят с много екстри, дървена облицовка, кожени тапицерии, вратите се отварят автоматично. Имат също 6 лампи и 6 вентилатора. Имали са и уникат трамбус Кабрио, карусерия във формата на кораб за елитни гости. За съжаление не е запазена снимка. Срещу 5 лева всеки е можел да обиколи крайбрежието до Златни бясъци. Да си дойдем на думата. От типичен ориенталски град в европейско летовище само за 50-60 години. Този прозорец само ще го притворим, за да черпим от вдъхновението на стара, амбициозна Варна.